уроците по родолюбие ги има, откакто го има и музея. Почти 83 години и винаги ще ги има. Всъщност бъдещето на нашата държава са нашите деца. По време на днешния урок по родолюбие ще бъде представен един съвместен проект на къща музея Иван Вазов и средно училище Иван Вазов. Ние заедно направихме едно филмче, посветено на 158 години от рождението на генерал Георги Вазов. Включихме децата и съвместно с тях го заснехме. Малкият подбалкански градец, в подите на Балкана, в семейството на Минчо и Съба Вазови, се раждат и порастват 10 деца. С течение на годините многолюдната чедът се оказва част от елита на Средосвобожденска България. Синът им Георги Вазов е роден на 17 януари 1860 година в Сопот. Учениците идват тук в храма, духовния храм на българщината, къщата на Иван Вазов. Целта е да възпитаме от тях това родолюбие, тъй като родолюбието е душата, всъщност която движи историята и българщината напред.